Първият звънец удари. Над 700 000 деца се връщат в клас. Ето как посрещнаха своите ученици в Първо основно училище Кочо Мавродиев. Вълнуваща, различна и емоционална бе церемонията по посрещането на учениците в Четвърто основно училище Христо Смирненски. Средно училище Антон Попов приветства своите ученици за учебната 2020-2021 година с програма и пожелания. Развълнувани и прекрасни, днес за първи път прекрачиха прага на училище първокласниците в училище Гоце Делчев. Първият звънец удари и в основно училище братя Миладинови в село Карналово, където след закриването на училището в село Михнево, децата от него бяха преместени там. На фона на първият учебен ден, днес жители на село Първомай негодуват срещу затворена главна улица, която ще остане така. Добър вечер, уважаеми зрители! Това са новините на телевизия БАЦ. Във вторник, 15 септември, аз съм Любка Митева. Първият звънец удари. Над 700 000 деца се връщат в клас. За първи път в историята учебната година започва в условията на извънредна епидемична обстановка. Извънредни мерки и пандемията не можаха да помрачат празника, той беше също толкова тържествен, колкото сме свикнали да го виждаме. По официални данни на Министерството на образованието и науката, тази година учениците в страната са малко над 717 000. Днес първият училищен звънец чухал около 59 000 първокласници. Пожелаваме на всички ученици и техните преподаватели здрава, успешна и присъствена нова учебна 2020-2021 година. А как посрещнаха своите ученици в Първо основно училище Кочо Мавродиев, вижте в следващият репортаж. Настъпи деня, цяла сутрин от радост треперя. Благословен е нашия Бог, всякога сега, винаги и во веки веков. Амин. Святи Боже, святи крепки, святи безсмертни, помилуй нас. Е 15 септември, най-вълнуващият ден за българското училище. Първият учебен ден е много специален празник за всеки един от нас, защото е символ на почитта на българина към знанието и образованието. И тази есен училищните врати се отварят празнично, за да посрещнат малките и големите ученици, учители и всички, които изпращат с благопожелание за добро начало своите деца и внуци. Добре дошли и вие, първокласници и деца от подготвителната група, които избрахте за свое първо основно училище Кочо Мавродиев. За нас това е огромна отговорност и удоволствие. Тази година ще бъде много различна. Различна, защото ни изправя пред предизвикателствата на новите изисквания и мерки към учители и ученици. Скъпи учители, на вас пожелавам здраве, духовни сили и упоритост, за да се приборим заедно с трудностите и да получим заслужено удовлетворение от добре свършената работа. Нека любовта на нашите ученици бъде най-ценният дар за труда ни. На вас, родители, пожелавам да бъдете по-близо до децата си, за да ги подготвяте заедно с техните учители за предизвикателствата на обучението. На добър час!
Вълнуваща, различна и емоционална бе церемонията по посрещането на учениците в 4-то основно училище Христо Смирненски. С богата програма и приветствено слово директора на учебното заведение Антонка Китанова пожела здрава и успешна година и пламенно приветства първокласниците, които бяха най-развълнуваните ученици. Уважаеми ученици, скъпи родители и гости на откриването на новата учебна година. Нека бъде благословен трудът на всички ни. Отправям най-искрените си пожелания към всички за здраве, успехи и благополучие. Да е здрава, спорна и успешна учебната 2020-2021 година. Честит празник и на добър час! Бъдете здрави и благословени, мили деца! Средно училище Антон Попов приветства своите ученици за учебната 2020-2021 година с програма и пожелания, отправени от директора Александър Главчев. Тази година учебното заведение стартира с пълен план прием и нова специалност. Богом ми отмина лятото по своя път. На учебната година пак дойде редът. Щърка ли в небето, губят се над нас, и звъни звънчето пак за първи час. Училище мое, пътечко крилата, покрита със сребърен прах, къде се изгуби, къде е следата? Аз всичко нима извървях. 15 септември. На тази дата всяка година за българския народ започва новата, духовната част от календарната година. Няма дом, няма семейство, което да не отбележи този ден, защото всеки човек минава през прага на училището. 15 септември е празник на най-свитните и истински неща. Училището, учителят, жаждата за знания, стремежа да опознаеш непознатото, да обхванеш необхватното. Нека на този ден си пожелаем здраве и сили, ентусиазъм и енергия в непрекъснатия и труден процес на уваляването на знанията. Господин Главчев, директор на Средно училище Антон Попов, ще открие новата 2020-2021 учебна година. Уважаеми гости, родители и учители, скъпи ученици, днес е 15 септември. Отново училищният звънец призовава децата на България по пътя към знанието. Първият учебен ден е много специален празник за всеки от нас, защото е символ на почитта на българина към познанието и образованието. Училищните врати се отварят празнично, за да посрещнат малките и големите ученици.
учителите и всички, които изпращат с благопожелание за добро начало своите деца и внуци. Добре дошли на всички ученици в родното училище. Започват дълги дни, изпълнени с уроци, но и с много мечти. Приемете ги като проява на вашата воля и упоритост, на жаждата ви за нови знания. Пазете традициите и умножавайте успехите си. Най-вълнуващ е празникът за първокласниците и всички, които за първи път прекрачват прага на нашето училище. На тях пожелавам много здраве, незабравими дни, успехи в учението, за да се радват на добри плодове в края му. Уважаеми родители, вярвайте, че децата ви са в сигурни ръце. От днес ние всички заедно ще полагаме грижи за доброто на нашите деца. Скъпи учители, изправени пред предизвикателствата на живота, всеки един от вас е готов да застане пред трудностите, за да даде знания и умения, да образова и да подготви за живота своите ученици. Защото на нас ни е отредено да открием добротата в детското сърце и да им покажем пътя към доброто. Наш дълг и отговорност е да ги опазим живи и здрави, да ги научим смело да посрещат всяко предизвикателство и да не се страхуват от трудностите. И най-важното, да бъдат добри хора. Днес е вашия ден, скъпи ученици и учители. Попътен вятър на всички! Честита нова учебна 2020-2021 година! Послушна, много съм добичка, много ги взимам, аз съм ученичка. Но от първите уроци виждат ми се тежки, как да ги науча, без да правя грешки. Четенето лесно, писането лесно, но от тази задача иди ми не плача. О, кога ще встана, толкова голяма, че зная всичко, както знае мама. Госпожа Иляна Попова, заместник кмет на община Петрик, ще прочете поздравителен адрес от господин Бръчков, кмет на община Петрич. Добър ден и честит празник! Уважаеми господин директор, уважаеми учители и ученици, скъпи родители и гости, знаковата за всяко едно училище дата 15 септември тази година е изпълнена с много емоции, но и с надежда. Като общество сме изправени пред огромните предизвикателства на една световна пандемия, чието въпросителни са много. Но дълбоко вярвам, че независимо от всичко, високата отговорност на институции, учители, родители и ученици ще допринесе за преодоляване на трудните моменти и ще очертае новите хоризонти. Мили първокласници, тръгвате с грейнали очи към своята класна стая, в която ще откриете нов свят на радост и знания. Ще пораснете, съзнавайки, че уроците в училище са всъщност уроците на живота. Бъдете здрави и съзнателни. Скъпи ученици, приемете подадената ръка на вашите учители, защото това е най-сигурен начин действията ви да бъдат градивни и с перспектива. Бъдете здрави и смели. Нека бъде спокойна и удовлетворяваща като резултати новата учебна година. Честит празник, на добър час! Развълнувани и прекрасни, днес за първи път прекрачиха прага на училище първокласниците в трето основно училище Гоце Делчев. В двора на учебното заведение децата бяха посрещнати от директора Юлия Касаветова и всички преподаватели. Радостта е по-голяма, когато има с кого да я споделиш. А днес с нас са всички уважавани учители, които продължават да бъдат нашата утеха, опора и гордост. В нашите преподаватели са вперени очите ни, надеждени да ни поведат по таинствените пътеки на различните науки, да отворят вратите към красивата страна на знанието. Нека първото пожелание към всички присъстващи на тържеството е приветствието на директорът на училището, госпожа Юлия Касаветова. Скъпи първокласници и ученици, уважаеми учители, уважаеми гости и уважаеми родители, честит първи учебен ден! По стара вековна традиция на този ден, децата на България тръгват на училище.
С времето той се е превърнал в празник, посветен на вечния стремеж на българина към духовност, наука и просвещение. Ден празничен и светъл, усмихнат и пълъстър, изпълнен с надеждите, с които идва всяко ново начало. И тази есен училищните врати се отварят празнично, за да посрещат малките и големите ученици, учителите и всички, които изпращат с благопожелание за добро начало своите деца и внуци. Мили първокласници, вие за първи път прекрасвате прага на родното училище. Днешният ден е от тези, които се помнят за цял живот. Запазете винаги това вълнение, което изпитвате. Знаете, че в училище ще ви посрещат учители, които ще ви обичат и подкрепят. Ще ви помогнат да обикнете знанието. Така и най-трудните уроци няма да са страшни. Уважаеми учители, подайте ръка с обич и вяра на вашите възпитаници. Посрещнете ги с топла усмивка и с най-искрените думи. Помагайте им да преодолеят изпитанията и да сбъднат мечтите си. Дарете ги с цялата си любов. Бъдете за тях не просто техни учители, а и вдъхновители. А вие, скъпи ученици, които за пореден път посрещате новата учебна година, бъдете живи и здрави, упорити и трудолюбиви. Не се спирайте пред трудните уроци. Проявете голяма отговорност към личните и общи проекти за усвояване на нови знания и умения. Желая на всички лека, здрава и спорна учебна година. Първият звънец удари в основно училище братя Миладинови в село Карналово, където след закриването на училището в село Михнево децата от него бяха преместени там. Вълнуващо тържество и още по-развълнувани родители изпратиха своите първокласници с пожелания за здраве и успех. Аз съм българча и разна, ни велики в славно време. Син съм на земя прекрасна, син съм на юнашко племе. Иван Вазов. Мили първокласници, днес училищното звънче ви призовава да поемете по новия и интересен път на знанието, опита и мъдростта. Той не е лек, но имате до себе си вашите учители и родители, които ще ви бъдат опора и подкрепа. Скъпи ученици, успехите в живота започват с успехи в училище. Бъдете целеустремени и вдъхновени. С много постоянство и упоритост овладявайте уроците и развивайте своите компетентности, за да сбъднете и най-смелите си мечти. Уважаеми учители, на вас пожелавам здраве и търпение. Неуморно обучавайте и пазете нашето богатство, децата и младежите. Нека вашите усилия бъдат възнаградени с успехите, благодарността и обичта на вашите ученици. Нека заедно да преборим всички възникващи трудности по пътя ни. Уважаеми родители, училището разчита на вашата подкрепа. Окуражавайте децата си при овладяването на науките, за да се радваме заедно на високите им постижения. Поощрявайте любопитството им. От името на екипа на основно училище братя Миладинови, село Карналово, ви пожелавам на добър час и успешна учебна година. Кой ме плаши с първи клас? Моля, моля, спрете. Аз съм мъж и тялна. Ето, погледнете. Имам чанта химика. Мога и да смятам. Но задачите съм са. Те са ми приятели. Аз съм с първи клас. Това ще е един от първите, които ще бъдат на първо място.
На фона на първият учебен ден, днес жители на село Първомай не готуват срещу затворената главна улица, която ще остане така за постоянно. Хората питат, защо след като има назначени хора, които да помагат на учениците да пресичат, се налага постоянното затваряне на пътната артерия, което възпрепятства нормалното придвижване на автомобилите. Продължение на темата гледайте утре вечер в емисията новини на телевизия БАЦ. Уважаеми зрители, намираме се в село Първомай. По зрителски сигнал сме тук, за да видим какво се случва. А какво се случва? Тук виждаме едни пластмасови прегради, които по нечие нареждане са поставени, за да попречат или да отклонят движението на автомобилите. По обяснение на една част от жителите на село Първомай е, че това е с цел да се ограничи движението по тази улица, която е рискова за децата в близкото учебно заведение. Дали обаче е правомерно това затваряне на улицата, остава да разберем в следващите ни интервюта. По сигнал на зрители сме тук. Какво се случва? Искаме да отразим защо са преградени, защо са поставени тези пластмасови преграждения. Не знаем. И ние това се чудим. Ако вие може да ни съдействате с информация, ще ви бъдем благодарни. Все пак, попитахте ли някой кмет? Нямате ли тук? Ако го откриете, попитайте го. И кмета? Добре. Ще търсим кмета. Директора на училището. Попитайте, какво се случва, защото ние не знаем. Какво се говори сред хората иначе? Ето ги хората, попитайте ги. Знаете ли вие за какво са поставени тези пластмасови преграждения? Заради учениците явно, не знам. Ако е само за учениците, трябва добре. Трябва да отворят всички главни улици в училища. Ами той в Петрич има училища, именно. Ученици. Защо? Не знаем, сутринта ги забравя. Ама не сте ли попитали, все пак не се ли интересувате, защо ви преграждат пътя? Питали сме, но не знам даже и към кой да се обърнем да питаме. Благодарим ви, че избрахте новините на телевизия БАЦ. Веднага след емисията ще бъде излъчен пълен запис по тържественото посрещане на учениците в 4-то основно училище Христо Смирнински. Следващата емисия новини е 21 часа и 30 минути. От името на дежурният екип ви желаем спокойна вечер, дами и господа! Времето ще бъде предимно слънчево. Около и след обяд над западните и планинските райони от страната ще се развива купеста и купесто-дъждовна облачност и на отделни места там ще превали. Ще продължи да духа слаб вятър от изток-юго-изток. Максималните температури ще са предимно между 30 и 35 градуса. Атмосферното налягане ще се понижи и ще е по-ниско от средното за месеца. На Черноморието ще бъде предимно слънчево. Ще духа слаб изток-юго-източен вятър. Максималните температури ще са между 26 и 29 градуса. Температурата на морската вода между 23 и 25 градуса. Над планините преди обяд ще е предимно слънчево, около и след обяд ще се развива купеста облачност. На отделни места ще превали. Ще духа доумерен югоизточен вятър. Максималната температура на 1200 метра ще е около 23 градуса, на 2000 метра около 16.